Здравейте, добър вечер. Ще поговоря за Русия, как се излиза на руския пазар и как се взаимодейства с руските клиенти. Ще гледам да съм максимално кратък, да не се разпростирам, а след това, ако имате въпроси, ще ги обсъдим. Може така да ми ги зададете, а може и след това, като седна при вас. Значи първо, излизане на руския пазар. Започва се с проучване. Проучването съответно трябва да бъде в Google и в Яндекс. Избирате Google.ru и Яндекс.ru. По-скоро в Яндекс, защото това е по-добрата система, която ще даде най-пълна информация за руския пазар. Това, което търсите в тази ваша дейност, която искате да развивате на руския пазар, ще намерите най-пълна информация в Яндекс. Как да го правите? Добре е да бъде с Google Translate. Колкото и да разбирате руски все пак много се отличава от български, в много терминология. И е добре да ползвате за начало Google Translate, за да намерите подходящите фрази. Плюс не се скъпете за професионални преводи, преводачи писмени, устни, защото излизането на руския пазар е много специфично и не бива от обща култура само на езика да разчитате само на езика си от обща култура. След това трябва да бъдат изследвани самите закони, мита, акцизи, данъци и така нататък, административни такива фактори в страната, защото това е една огромна страна с огромен пазар. Между другото, отварям една скоба, че под Русия не визирам само самата Русия, а и руските, бившите руски съветски държави, като например Украина, Беларус, Казахстан и така нататък. Идеята за излизане на руския пазар или по-скоро на рускоязичния пазар, тя е идентична. Ако казвам думата руски, имайте предвид, че това става въпрос за всички държави от Русия и ОНД. След това трябва да се види как ще се направи логистиката, как вие ще поставяте вашите стоки и услуги в Русия, или пък ако това са само услуги, по какъв начин те ще бъдат поднасени на руската аудитория. Това е една доста голяма тема, допълнително мога да разкажа, ако имате въпроси. Следващото е стандартизиране по техния начин на възприемане на информацията. Неща, които те виждат под една или друга форма при себе си в Русия, те са свикнали да ги виждат именно по този начин, а не по някакъв друг. Структурата на сайтовете, подхода, цветовете даже, ако искате. Всичко трябва да бъде стандартизирано по техния начин на възприемане на информацията. По-скоро копирайте руските фирми, отколкото да се опитвате да създавате нещо ново. В тази връзка по-скоро копирайте добрия модел, а след това създайте нов, отколкото да създавате нов и да се опитвате да го налагате. Това много изкривява тяхното възприемане и няма да останете разбраните на първо време. Следващото е, ако това са стоки, които искат да изнесете на руския пазар, трябва да се мине така наречения рост тест. Един знак, който е едно малко R, до него е едно голямо S. Това е сертифицирането, което е задължително за огромна част от стоките, които се продават в Русия. Следващото е русифициране. Не се опитвайте да правите грешките, както пред очите ми са правили десетки фирми, не са успявали, да се опитват да правят всичко на английски или пък да използват чуждици, не руски термини, но в Русия всичко е на руски. Дори ако вървите по улицата, ще видите Gucci написано на руски или пък Armani написано на руски. Всичко трябва да бъде на руски. Абсолютно до последната дума, като това не трябва да означава поголовно русифициране. Оставете си вашия индивидуален почерк да бъде някъде във вашия сайт или във вашия продукт, че това е чуждестранен продукт или чуждестранна стока и е направена в България или пък в Европа. Те обичат чуждото, да е чуждестранното. Последното е, че ви трябва местен персонал. Каквото и да правите с Русия, няма как да знаете десетките нюанси в самата Русия, ако разчитате се само на себе си. В Русия са действително много тези нюанси. Те могат както много да ви помогнат за развитието на вашия бизнес в Русия, така и да ви навредят, ако не ги знаете.
След това планирайте разходите, така че 1000 лева, което правите тук с 1000 лева, това ще можете да правите там с 1000 евро. Тоест всичко е по 2, най-малко. Избор на фирма. Ако вие искате да търгувате, предпочитете ООО. Това е налог на нашото ООД или ЕООД. С тази разлика, че и прилика, че вие сам можете да си бъдете в ООД. Не ви трябва съдружник и съответно като чуждестранно лице вие можете да си откриете руска фирма ООД, т.е. ООО, която да бъде абсолютно пълноценна и да прави всички операции на пазара. Ако ви трябва за представителни визови функции, най-добре да направите представителства иностранни кампании. Тази форма не може да осъществява търговска дейност, но пък е добра за представяне пред държавни местни органи, консулства, получаване на дългосрочни работни визи и така нататък. Цените ги виждате пред вас, някъде около 1500 е излиза ООД, а пък представителство на чуждестранната фирма, то се акредитира всяка една година за годишна акредитация около от 2000 лева нагоре. След това комуникации. Трябва да знаете, че в Русия те са на изключително високо ниво. Изключително добър интернет навсякъде, с много добро проникновение на интернет, даже в села и паланки. Навсякъде ADSL и подобни технологии. Има изключително добра услуга, която е на мобилни телефони с преки градски номера. Тоест, вие имате един фирмен мобилен телефон, който е с градски номер. Хората звънят, те мислят, че звънят в офиса, вие можете да се набирате на другия край на света. И така, визи. Бизнес визите варират от 300 до 500 лева, това е средна цена и нагоре, говоря за годишни визи, с които по различните категории визи можете да се намерите там от 3 месеца до цяла година, т.е. 100% на вашия годишен срок. Транспорт, чартери в една посока България-Русия, примерно Москва или Санкт-Петербург, са варират от 50 до 150 евро в пико сезон и малко по-скъпи. Планирайте, че жилище и офис под наем, там ще ви струва в Москва по 4, което плащате тук, в Петербург, примерно, по 2-3 пъти, а в други останали градове ще бъдат цените около български, плюс-минус. Важни особености, които трябва да знаете, от които ги няма в нито един договор, но от тях ще зависи вашето сключване на договори. Водка, бира, чай с сладки работи. Трябва да умеете да пиете водка, ако искате да правите бизнес с Русия. Бирата се пие като безалкохолно, а чай с сладки неща трябва да ги поемате в огромни количества, понеже всеки 3 минути свободни използват да пият чай. Вие трябва да сте навсякъде в компания с тях. Прегръдки, целувки, сърдечни отношения. Ако не умеете да се усмихвате, да бъдете сърдечни с хората, няма как да се случат нещата, защото те са даже мъже, когато се комуникират един с друг, казват "Все обнимаю, пока", обнимаю означава "прегръщам те". Много сърдечни взаимоотношения, това означава стряски, но после става начин на живот. Само неизтут, пригодете се за голям бахър. Действително, ако се е много студено, каквото да си говорим, дори в най-южните райони. Не знам защо така се получава, но там е много студено. Използвайте сауната, това е едно място за комуникация. Там се правят най-добрите договори в сауната. Език, само руски. Не се опитвайте да говорите на английски или на немски или на какъвто и да е друг език от Русия. Руски език е език номер 1 и ако искате да бъдете разбрани и вие да разбирате хората, учите руски. Няма как по друг начин. Опитвал съм се 8 години, друг език ми говорите. Вие сте уважаван чужденец. Да, вие държите марката, когато сте българин, те обичат чужденците, много обичат българите. Това са българите сме най-привилегирования народ за руснаците. Ние се слагаме с нашата честност, с нашите добри продукти, добри бизнес взаимоотношения, така че вие сте уважаван партньор. Ще се опитват да им мачкат, особено бюрократи, дръжте си гарда, не им се давайте. Разговори основно на вие. Трябва да умеете да говорите само на вие. 90% от всички разговори се говорят на вие, дори дъщери с майки, синове с бащи и така нататък. Изключително висока
култура на комуникация, все пак това е държавата, която най-много чете все още. Прошвете, планирайте плюс 50% от всичко, което правите. Ако искате да го правите бързо, ако умеете добре да говорите и да се договаряте, може да минете и през тази точка, но по-добре да имате заложено в плана си. Така, второ, привличане на рускоязични клиенти в България. Те са заинтересовани, както ние сме заинтересовани да отидем там и да търгуваме с Русия, така и те са заинтересовани да бъдат при нас в България и да се занимават с нещо. Сферите, които ги интересуват, основно са строителство и инвестиции. Те обичат да строят, да правят жилища, които да продават също така на руските граждани, което не стихва тази, как да кажа, мода вече последните 5 години. Продажба на имот, след като нещо е построено, то трябва да бъде продадено. Не е тайна, че огромно количество от нашите имоти в момента се купуват именно от руснаци, така че вие можете да развивате добра търговия на имоти с тях. Услуги за рускоязични клиенти в България. Поставяне на руски спътникови чини, виртуални руски и московски номера и така нататък. Всичко, което ги обгрижва, също може да бъде ваш бизнес, с което може да привлечете рускоязични партньори и клиенти. Не масово производство, това ще рече всякакъв вид неща, които ние правим. Розово масло, гоблени, сувенири и така нататък. Това ги привлича тях, те да дойдат да инвестират в такова производство или пък да купят, да създадат такова производство или пък ако имате такова производство, те да ви бъдат добри ваши клиенти. Туризъм с България, една от най-популярните дестинации в Русия, именно България, така че вие можете да развивате успешен бизнес, ако имате някакви идеи за развитие на туризма с Русия. Всякакви български стоки от сорта на вино, плодове, консерви, свежи или замразени зеленчуци и всякакъв вид храни, вилки, подправки. Всичко това е много предпочитано в Русия, също така лека промишлеността, ароматизатори, всякакви там обувки, всякакви такива неща. Много добре се продават тези стоки в Русия и също са много добре възприемани от руснаците, които идват да инвестират в нещо. Те купуват или инвестират в такова производство или такава търговия. Другите услуги на аутсорсинг, всичко, което можете да правите за този пазар е добре дошло за тях. Като всякакъв вид IT, разработване на сайтове, маркетинги, всякакъв вид телекомуникационни услуги, кол-центрове. Ако искате да влезете в free-lance.ru, там ще видите огромна борса от неща, от които се нуждаят руснаците. Изобщо така, руския пазар, който се нуждае, всякакви вид услуги, които вие можете да използвате като поръчки за вашия бизнес. Тоест, там постоянно валят поръчки за копирайт, за разработване на дизайн, на сайтове и така нататък. Всякакъв вид правни, специализирани юридически, счетоводни консултации, които има тук. Те се интересуват от това, също така създаване на фирми. Техните фирми тук трябва да живеят, затова и да се развиват, затова им трябва такъв тип консултации. Транспортни и логистични услуги, все пак всичко, което те купят, произведат или продадат, по някакъв начин трябва да бъде транспортирано от тук там и обратно. Ако искате да се позиционирате на руските пазари, задължително си купете domain.ru. Те не възприемат никакъв друг тип домейни. .com е най-много 5% от сайтовете в Русия да имат .com или всякакъв друг тип разширение. .ru това е задължително за руския пазар. Използвайте Яндекс, това е най-главната машина за търсене в Русия. Google, доколкото знам, има едва някъде между една трета и една четвърт от пазара в търсенето. Яндекс е основният генератор на всичко и с всички техни всичко, което те предлагат, това е много услуги. Използвайте го като една добра платформа, за да стартирате там. Използвайте Mail.ru. Това е най-голямата почтенска служба в Източна Европа. Може да ви бъде много полза с техните многобройни услуги. В следващите 3 точки това са социалните мрежи и те точно в такъв ред вървят. Най-популярна е Одноклассники, което означава са ученици. Втората е ВКонтакте, което означава връзка, т.е. да държиш връзка с някой. Третата е популярно са Facebook.
Фейсбук държи не повече от 10-20% в Русия. Главните мрежи за контакти са Одноклассники и ВКонтакте. Съответно, ще намерите в internet.ru, пишете накрая. Форуми. Има хиляди специализирани форуми и те много четат. Не е тайна, че това е руското пространство, едно от най-богатите световни пространства за информация и споделяне на всякакви идеи. Специализирани медии, които са и под ръка от типа на бизнес, телевизии, разни туристически портали и така нататък. Нещо много важно е да имате телефон в Русия, ако искате да правите бизнес с Русия. Има така наречени виртуални номера, които можете да си купите и да ги ползвате в България и където искате другаде. На тези телефони трябва да отговарят съответно хора, които добре говорят руски. Може и да говорят с акцент, това придава известна така тайнственост и загадъчност на човека, който отсреща. Така че да бъдете по-интересни за вашите клиенти. И последното е, тъй като конкуренцията е огромна, трябва много бързо да реагирате на всичко. Имате запитването, че аз трябва да изпратя на отговор или да. Възможно най-бързо. Имате някакви, да кажем, позвънявания, уточнявания, възможно най-бързо отговор, иначе конкуренцията ви изяжда. Това е, което исках да разкажа за Русия. Надявам се да е било познавателно и интересно за вас. Ако имате въпроси, мога да отговоря допълнително на този имейл. Може да ми изпращате някакви неща, които не се срещате в момента като въпроси и коментари. Ще ви върна отговор. Сега имате въпроси. Може да дефинираш на пазарите, например, в Москва, Санкт-Петербург, останалата част, горе-долу като процентно съотношение, как стоят? Основният пазар е Русия, т.е. основният пазар е Москва. Ако човек добре се позиционира в Москва, той добре се е позиционирал в цяла Русия. Да кажем, все още продължават да съществуват другите пазари от сорта на елиенци. Разбирайте го както буквално, като пазар физически, където го има. Отиваш и си купуваш нещо, взимаш и си купуваш, така и виртуални пазари. Тоест, всякакви портали, които са именно московски. Позиционирайки се в Москва, научава цяла Русия. Москва е може би 50% от цялата схема. Тоест, стъпвайки добре в Москва, вече 50% от цялата работа е свършена. Всичко останало, те идват, значи регионални прекупвачи идват в Москва, купуват, да кажем, с цял камион, зареждат от даден пазар и го карат в своя регион. Там нататък го пускат по местните дистрибутори вече по магазини и така нататък. Но появявайки се нещо там, то се е появило след най-късно месеци в цяла Русия. Още въпрос, за синхронизацията, т.е. законните рамки в Русия съответстват ли, т.е. има ли синхронизация между отделните бивши страни от ОНЕ и руското законодателство? Тоест, примерно, ако фирмата отговаря на законодателството в Русия, това автоматично означава, че тя покрива стандартите, да кажем, например, в Казахстан, в Туркменистан и така нататък. За Украйна явно, че няма как да ги покрият, те са съвделни. Но говоря за тези страни, които са по-добри отношения в правителството в Русия в момента. Като цяло, ако дадена фирма отговаря на условията в Русия, тя почти на 80% да кажем отговаря на условията с всички останали страни. Идентични са, така. Доста са им изравнени законодателствата. Факт е, че почти няма визови взаимоотношения между тях си, с изключение на балтийските страни, които станали част от Евросъюза. Има си местни специфики, но те са може да под един общ знаменател. Върви там стандартизирането. Отговаряйки да кажем, на руското и на украинското законодателство, почти вече 90 и няколко процента дадена фирма отговаря на всички останали законодателства на всички останали страни. Регистрирайки фирма в Русия, означава ли, че тя ще бъде приета за регистрирана в останалата част? Тоест, например, да не казвам
някоя друга от там. Армения, примерно. Да, в Армения. Или трябва да се регистрира представителство във всяка една от отделните... Добре да се правят местни фирми, защото местната фирма отговаря изцяло на местното законодателство, докато другата е просто външна. Те, въпреки че са в един съюз, имат отделни икономики, отделни законодателства, така че специално, ако се отнася виртуални, примерно, хората могат да си пазарят. Ако дадена фирма е позиционирана в Русия, в Москва, тя ще има клиенти от всички страни. Те идват и купуват или пък се поръчват през интернет, но е добре да бъдат местни фирми. Една руска, една арменска, една грузинска, една украинска и така нататък. Добре, нямате други въпроси. Благодаря. И... Да. Извинявай, въпрос. Защото аз един ме прекарвам лично. Да, светли прожектор от очите и за това не се говори за шеф. Шеф е. Не виждам. Нарочно го направите. Да го смали малко. Сега ще го направим. Извинявай, един въпрос. Да, да слушам. Разбирам, че има специални връзки между Казан и България. Търговски връзки. Има и такова нещо. Специални връзки не чух обаче. Казан и България. Казан се опитва да има по-праки връзки, търговски връзки. Индустриални. Казан за нашите българи. По-трайни търговски връзки в какво... По-облегчение има предвид. Дали има по-облегчение за нас? Ами всъщност няма, защото България е част от Евросъюза и са затегнати и в двете посоки отношенията. Както от страна към Русия, така и към България. Не е невъзможно, има си просто някакъв определен ред, както за сертифициране, така за излизане на пазар, така и за фирмите. Позитивното, нали така, приятното идва от там, че нас ни обичат просто като нация, като хора и ни отварят по-лесно вратите на местно ниво, с конкретни хора, да кажем. От даден служител зависи нещо. Той чува, че съм българин и ми отваря по-лесно вратата към нещо, което аз искам да достигна. Именно на такова ниво. Иначе законите там са едни, няма значение германец, българин или японец.